Здравейте! Ще ви покажа честотната характеристика на звукоусилвателна уредба, която се състои от 4 усилвателни блока или 8 изходни канала, включени паралелно. Честотната характеристика ще започнем с нейното измерване от честота 1000 Hz, за да можем да нагласим номинална изходна мощност и спрямо това напрежение, което ще отчетем върху товара, ще имаме отправна точка за долу-горе някакво сравнение между други честоти с същата тази стойност на номиналното изходно напрежение. Генератора съм го нагласил на честота 1 кГц. Остава да ги подадем към усилвателните блокове. Ето, точно 30 волта. Можем да отчетем и деленията върху осцилоскопа. С превключвателя на амплитудата имаме волт на деление. Превключвателя е срещу стойност 0,5, т.е. всяка кутийка съдържа 10 деления по 0,5, т.е. имаме 6 кутийки, 1, 2, 3, 4, 5, 6 по 0,5 са точно 30 волта. При положение, че нашата сонда не затихва, а тя не е включена в затихващ режим 1 по 10, а е 1 към 1. След като сме нагласили изходното напрежение 30 волта с честота 1 кГц, можем да подадем по-ниска честота от рода на примерно 40 Hz. 40 Hz избираме тази стойност, защото по техническо описание честоти под тази стойност се филтрират, т.е. на входа на всяко стъпало има филтър, който срязва честоти под тази стойност. Това се налага, защото изходът е трансформаторен и за ниски честоти той се претоварва. Можем да отчетем напрежението. Уреда показва 29,5 волта. Нека преброим и кутийките, които на последното деление са ограничени минус 2 деления, т.е. имаме 58 деления. Долу-горе показанието се различава съвсем малко от показанието на волтметъра. Според осцилоскопа неравномерността между тези две честоти е волт, т.е. 2 деления от осцилоскопа, които съответстват на 1 волт. Ще подадем честота 100 Hz. Равномерността почва да се подобрява, като отново имаме пълни деления, т.е. 60 деления пълни. Неравномерността от 40 до 100 Hz в случая е 1 волт. Това отчете и светлиния индикатор, който също има някакъв работен толеранс и някакви проценти, които са плюс или минус. Можем да подадем честота 400 Hz
и да отчетем напрежението. Ето, имаме пак пълни 60 деления. Като този път волтметъра отчита по-високо напрежение. Кой от двата уреда ни лъже? Може би е волтметъра, тъй като осцилоскопите са доста по-точни, а и могат да измерват сигнали с доста по-високи честоти, за разлика от китайският приятел. Нека подадем 800 Hz. Деленията се запазват на осцилоскопа. Пълни 60. Напрежението е 30 волта. И според мултимера. Светлинният индикатор също показва изход 0 децибела. Включили сме го в контролно измерване на нивото от четвърти усилвателен блок, т.е. той ни показва изходното ниво на блока. 1 кГц я измерихме по-рано, можем да преминем към 4 кГц. Ето тук вече отчитаме отново спад на напрежението и деленията, които стават 59. Тоест, изхода на усилвателите в момента отдава напрежение 59 волта. Имаме лека неравномерност. Ще подадем 6 кГц. И виждаме, че също има лек спад в деленията, които са станали 58. Значи от 4 до 6 кГц имаме спадане с почти 2 волта. Според уреда са повече. Ще подадем 8 кГц. Неравномерността се запазва. 58 деления при 10 кГц. Също се запазва неравномерността. 58 деления. Можем да подадем вече 15 кГц. Запазва се неравномерността на 50, а не, променя се. Спадат 56 деления. Или това са почти 4 волта. Значи тук вече напрежението почва значително да пада. И в момента то е 56 деления по 0,5. Това са близо 2 волта. А нека дигнем 20 кГц от генератора и виждаме, че деленията се запасват. Тоест след 8 кГц неравномерността се запасва. Според уреда е доста неравномерна честотната характеристика, но осцилоскопа показва друго. Можем да пресметнем какво е изходното напрежение на изхода. И нека върнем на 1 кГц.
и да отчетем пак резултата. А то е пълни 60 деления. 30 волта и според уредчето. И според индикатора. Тази честотна характеристика може да ни даде ориентировъчна представа за честотната пропускливост, така наречена, на стъпалата. Тоест, при каква стойност на честотата тяхното усилване намалява, изменя се в отрицателна посока, намалява, но не могат да ни дадат пък някакви, да издадат някаква особеност на тяхната работа с несинусоидални сигнали, с музика, където динамичните колебания са много големи и така нататък. Реална представа от тези измервания не можем да придобием. До скоро!